То е в началото, ето там. И съответно, какъв е проблема у нас? 25% от шофьорите не могат да спират ефективно. Ако колата може да спре за примерно 10 метра технически, примерно определена скорост, предвид това, че шофьора не спира нито ефективно, нито като възможно най-бърза реакция, ние спираме за по-дълга дистанция. Тоест дистанцията вече става 12, 14, 13, 15. А какво ще разберат сега, тъй като тръгнат сега, и набият? Сега с това упражнение ще ги... Да, като пресичате се, оглеждайте, моля. Така. Елате от тази страна, защото те се връщат от там, така или иначе. И всъщност първото упражнение, което правим, е спиране до един конкретен конус с идеята да ги накараме да спрат възможно най-близо, да спрат отведнъж с възможно най-силно спирачно усилие и да ги провокираме да спират екстремно, да го наречем. Защото ако се случи някаква ситуация, трябва да спрат, да реагират. И всъщност, точно така. И всъщност, какъв е другия много интересен елемент? Тази обстановка е безопасна. Тук имаме малки конуси, дори да минат през тях, нищо не може да се случи. Ще видите, примерно, физиономите на водачите, които спират на празен плац с гумени конуси, има стрес в тях. Защо има стрес? Защото това аварийно спиране буквално е в ситуация, която е аварийна. И в мозъка на човека се казва, аз като спирам, нали, АБС работи, колата се тресе и така нататък, е опасно. И за няколко минаване тези хора се отпускат. Какво обаче всъщност ги учим да правят? В една опасна ситуация да не мислят за това дали колата се тресе, нещо, което не са изпитвали, и всъщност отстраняваме проблеми, които в една опасна ситуация. Какво се получава? Излиза нещо на пътя, стряскаме се, имаме някаква доза оплаха в цялата работа, гледам какво да направим, натискаме спирачката, колата прави нещо, което ние знаем, че е опасно, и всъщност сами си задаваме проблеми. Когато тренираме няколко неща много пъти, този елемент със спирането просто ние знаем какво следва и не му обръщаме внимание. Тоест... Аз мога да спирам цял ден. Вади, може да питам нещо сега, аз като досаден ученик, ама разбира се, колко, за да няма досадни ученици, нали, няма трябва какво да е въпрос, аз много често го питам. Първото упражнение ще бъде това за екстремно спиране до конец. Точно така, за да се отпуснат, да така, видят, че могат да... След да което какво неща правят? Ще избягват препятствия, движейки се. Тоест, представяме ситуацията, в която обект излиза пред тях. Да. Спираме, без спиране избягваме въпросното препятстване. Тоест, излиза най-елементарния случай, ще дадем... примерно излиза изтърван домашен любимец на пътя. Да, да, избягваме го, празна улицата, няма опасност. Не искам да говоря за такъв. Следващото нещо, което ще направим, примерно задръстване. По една или друга причина попадаме в задръстването, движим се, виждаме трафика, че е спрял. Натискаме спирачки. Огромно количество от хората се концентрират върху колата отпред, защото това единственото нещо, което те знаят в главата, че могат да направят, е да спират. Да, обаче по една или друга причина няма достатъчно място. Но под съседното платно е празно, има 2-3 коли празно място. Тоест, спирайки, завиват и избягат въпросното място, използвайки възможността, която имат пред тях.